Обучители от София проведоха тренинг за работа с иновативен лазерен апарат за студентите от специалност медицински козметик в Медицинския колеж във Варна. Апаратът е нов за пазара на козметични услуги у нас. Каква е целта на тези външни обучения, които се случват периодично в програмата на студентите по медицинска козметика? Студентите от специалността медицинска козметика са изключително подготвени за условията, които пазара на труда предлага, но въпреки това ние предвиждаме обучение с бъдещи работодатели, като връзка между бизнеса и медицински колеж, като потребители на кадри на нашите студенти. И така те имат тесен контакт помежду си, което позволява по-лесната им адаптация, излизайки на пазара на труда, както пък и работодателите в своя избор на кадри имат възможност да избират, разбира се, от нашите студенти, защото те са все по-предпочитани. Апаратът стимулира съединителната тъкан, а новата технология гарантира прецизна работа без болка по време на процедурата, която може да бъде проведена за всички зони на тялото и лицето. Добрата осведоменост и познаването на съвременните технологии и новаторските козметични разработки е важна част от обучението на студентите от тази толкова търсена специалност. Това гарантира бързата им реализация на пазара на труда, както и удовлетвореност от страна на работодателите, допълни още Десислава Гешева. Пазара е много динамичен, както на продукти, така и на апаратура. За преподавателите от специалността е важно студентите им да са запознати с тези най-нови технологии, не в дълбочина, но да знаят основните принципи на работа с тях.